Здравейте, тук е Рос и сега ще ви направя ревю на тази кукла Барби Дримтопия принцеса със светлините на дъгата Ето как изглежда тази кукла Тя е с сини очи и коса, която е вързана на опашка и е ярко розова За да придържа нагоре опашката има ето тази пластмасова част На главата си носи оранжева корона. Горнището на роклята е от лято и прозрачно, като има само лента отгоре в лилаво и розово и също така бутон, който е звездичка с диамант. Отдолу полата е с преливащи цветове розово, лилаво, зелено, оранжево и жълто. Също така има звездички и лентички от бял брокат. И тя носи ето тези обувки, които са розови на висок ток с тези панделки, които са кадрави по този начин. Функцията на тази кукла е да издава звуци и да свети. И също така тук има светлина, която излиза и се проектира върху опашката и, и също горнището и свети. Единственото движение, което може да прави е да си движи главата на страни, ръцете нагоре и надолу и да сяда, тъй като под има звукова кутия, която изглежда по ето този начин, а отзад се слагат батериите. Ето как изглежда и кутията. Котията прилича на облачно кралство, на което има замък на един облак и се вижда дъга с три пеперуди. Отзад има надписи, някои от които са на български. И е показано какво може да прави куклата. Ето как изглежда и прозрачната част на опаковката. Тук има лого на Барби Dreamtopia и пише Rainbow Cove. И също така има дубка от която да се пробва механизма. Надявам се това ревю да ви е харесало и за още ревюто на кукли Барби може да посетите канала ми.